далечни времена, когато нашите земи били населени от смели и свободолюбиви българи, в първопрестолна Плиска живял един мъдър и силен цар на име Борис. Той управлявал с любов и справедливост, но виждал, че народът му често се разделя и воюва заради различни вярвания. Един ден цар Борис събрал мъдрите си съветници и заедно дълго мислили как да обединят народа, да засилят мощта на държавата. Решили, че най-добрият начин е да приемат една обща вяра. След дълги размисли цар Борис избрал християнството, защото видял в него любов, доброта и единство. С течение на времето християнството се разпространява из цяла България. Градили се красиви църкви, а свещениците учили хората на добро и любов. Българите станали единен и силен народ, който може да се справи с всякакви трудности. И до днес помним свети цар Борис Михаил Покръстител като мъдър и прозорлив владетел, обединител на българите. Неговото богоугодно дело ни учи, че единството е най-голямата сила, която може да притежава един народ. Добре дошли, ученици на светите братя Кирил и Методий. Чух много за вашите дела и мъдрост. Донесохте ли светлината на знанието в нашата българска земя? Царю честити, донесохме ви дар от нашите първоучители Кирил и Методий, азбуката, глаголица. С нея можем да преведем свещеното писание и да проповядваме на нашият народ на собствен език. Аз и моите братя сме готови да създадем български книги и да обучим свещеници, които да служат на църквата. Велико дело е това, но имам още една молба към вас. Искам да създадете азбука, която да бъде специално за българите. Азбука, която да отразява звученето на нашия език и да бъде лесен за изучаване от нашия народ. Аз вярвам в силата на нашия народ и в мъдростта на тези учени мъже. Те ще създадат азбука, която ще обедини българите и ще позволи да се развиваме като просветена, силна държава. Ние приемаме заповедта с радост. Ще положим всите си сили, за да създадем българската азбука, която да служи на хората векове наред. Ще преведем важни църковни книги, за да може всеки българин да разбира Божието Слово, да го разумява и да се получава. Аз ще създам икони, които ще разказват за живота на Исус Христос и на българските светци, за да можем всички да се докоснем до красотата на вярата. Благодаря ви, учени мъже! С вашата помощ България ще стане просветена и силна държава. Нека Бог да благослови делата ви. Братя мои, задачата пред нас е трудна. Трябва да създадем писменост за нашия народ, такава, която да отрази богатството на езика и да ни помогне да разпространим свещеното писание. Но как да постигнем това, учителю? Гръцката азбука и глаголицата не са достатъчни, за да изразим всички звуци в нашия език. Чувствам, че душите на нашите учители са с нас. Те със сигурност ще ни насочват в тази благородна мисия. Да се помолим смирено. Братя, имам видение. Видях как от небето се спуска божествена светлина, която осветява нашите писания. Чух глас, който ми каза: синове мои, аз ще ви дам дар, който ще просвети вашия народ. Ще създадете писменост, която да бъде отражение на моята мъдрост. Да започнем да пишем веднага. Всяка буква, която ще създадем по Божията воля, ще бъде като звезда на небето, която ще осветява пътя на нашия народ. Тази азбука ще бъде наречена кирилица, в чест на нашия учител Кирил. Тя ще бъде свещена, защото е дар от Бога. С тази азбука ще преведем свещеното писание и ще го направим достъпно до всички българи. И ще създам безброй книги, които ще усилят духа и знанията на нашия народ. Братя, създадохме азбука,
но тя е повече от обикновен набор от знаци. Всяка буква носи в себе си дълбок смисъл и мъдрост. Съгласен съм, учителю. Но как да предадем този смисъл на бъдещите поколения? Можем да създадем легенди и притчи, свързани с всяка буква. Така, те ще се запомнят да бъдат по-лесно и ще се предават от поколение на поколение. Виждам как нашата азбука ще се превърне в нещо повече от просто средство за писане. Тя ще бъде ключът към познанието и мъдростта. Ще бъде мост между нас и бъдещите поколения. Те ще четат нашите книги и ще се докосват до нашия свят. Да, братя мои, нашата азбука ще бъде вечно жива, защото в нея сме вложили цялата Божия любов и мъдрост. Братя мои, днес сме свидетели на едно велико събитие. Създадохме нашата си азбука по Господнята воля и благослов. С нея ще можем да пишем и четем на нашия език, да превеждаме свещеното писание и да разпространяваме знанието сред людите. Учителю, аз вече виждам как нашите книги ще се разпространяват от цялата държава. Децата ще учат буквите, а възрастните ще приемат с отворени души мъдрите слова на светите отци. Да, но аз мисля, че трябва да направя нещо повече. Трябва да създадем нещо, което да свърже нашата азбука с вярата ни. Нещо, което ще ни запомни, че сме създали тази писменост. Имаш право, Ангеларий. Нека да създадем азбучна молитва. Всяка буква ще бъде като прозорец към Бога, а думите ще изразяват нашата благодарност за този дар. Буквата А ще бъде началото на всичко. Нека кажа: азбуко, дар Божий, начало на всяка мъдрост. Буквата Б е като Бог. Нека кажа: благодарим ти, Боже, за този дар. Буквата В е като вярата, която ни води. Нека кажа: вярваме в Тебе, Господи, и ще разпространяваме Твоето Слово. Братя мои, тази молитва ще бъде нашето завещание за бъдещите поколения. Нека да помним и да предаваме от поколение на поколение, от век на век. Аз се богомоля с тия думи. Боже, светородче, що създаде видим свят и дивен свят невидим. Господ, дух братимите в сърцето, да ме лъхне с пламенното слово. Ето в прави път да тръгнат всички живи в Твоята заповед пречиста. Опази ме Ти от горда злоба фараонска, изцели ме, дай ми херовимска сила, шестокрила царю на царете, да опиша чудесата Твои вдъхновено, шествайки отново в пътя славен, що учителите двама вечно юнни начертаха, да направя явно Твоето слово за народа. На Светата Троица прослава, всяка възраст ней хвала въздава, и народът мой Отца и Сина и Святия Дух възвеличава днес во век веков и до амин. Никога няма да забравя този ден. Сърцето ми е изпълнено с благодарност към Бога и към нашите учители. И аз, синове мои, и аз, благодаря Ти, Господи, за милостта. Аз съм първата буква, началото на всичко, светлината и благодатта.
Нося в себе си силата на творението и мъдростта на Бога. Аз съм Бог. Давам живот и надежда на всички. Аз съм водата, която утолява жаждата и обновява. Нося в себе си силата на промяната и растежа. Мои деца, вие сте повече от просто знаци. Вие сте носители на светлина и знание. Вашето пътешествие тепърва започва. Къде отиваме? Ще обиколите света и ще докоснете сърцата на много хора. Ще им дадете език, с който да мислят, да чувстват и да създават. Ще създадем велики писания за четене и поучения. Ще запазим нашата култура и ще предадем на поколението си богато наследство. Ще изразим нашата свобода и ще се борим за справедливост. Вие сте свършили една велика мисия. Кирилицата е повече от една азбука. Тя е мост между миналото и бъдещето, между хората и Бога. Ще продължим да носим светлина и мъдрост на всички, които се нуждаят от нас. Братя и сестри, какъв славен ден! След толкова векове скитане по света, ние отново сме тук, в нашата родина, в Плиска. Ние, кирилските букви, сме живи и сме неразделна част от българската история и силен дух. Носете ни в сърцата си и предавайте любовта към писмеността на следващите поколения. Защото само така нашата азбука ще продължи да свети и да обединява хората. О, мои верни войни! Вие, които сте носили светлината на знанието през вековете, виждам, че сте тук, сърцето на нашата древна столица Плиска. Тук, където нашата цивилизация е изградила своите основи. Вие сте не само букви, а истински герои, които са обединили нашия народ. Царю Велики, ние сме безкрайно благодарни, че ни приемате в своя дом. Благодарение на вас, ние живеем вечно. Вашето дело е безценно и ще продължи да вдъхновява поколения наред. Ние сме символ на единство, светлина и сила. Заедно можем да преодолеем всяко предизвикателство. Да, мои верни букви, заедно сме непобедими. Нека светлината на кирилицата да продължава да грее и да води поколенията към знанието. Да живее кирилицата! Да живее